За мен той е умрял. Здравейте! Напоследък от уста на уста стигна и до моите уши мълвата за този сайт и немалко хора го похвалиха откровено. Ето, че и аз реших да споделя това, което ми се случва и да поискам съвет от непознати за мен хора. Преди много време, дори и аз вече не помня колко, преустанових напълно и окончателно контактите си с един мъж, с когото се бях запознала абсолютно случайно. От този момент нататък никога нито съм се интересувала от него, нито съм се занимавала с личността му по какъвто и да е начин. Проблемът е в това, че той като че ли все още не може да разбере, че е напълно погребан и умрял за мен. Не желая нито да се сещам за него, нито никога в живота си да го срещам. Нито ме засяга как е, нито с кого е. Напълно съм го зачеркнала. Недоумението ми проистича от това, че въпреки неприязанта, която демонстрира към мен, индиректно продължава да се опитва да ме засегне и нарани. Многократно съм му заявявала, че само си губи времето и енергията, тъй като от чужди хора не се впечатлявам, но като че ли ефектът не е особено голям. Дайте ми съвет. Моля. Как да го убедя, че не се шегувам? Аз му желая цялото щастие на света. Единственото, което искам, е да не се занимава с мен в какъвто и да е аспект. Благодаря ви.